Добро утро и заповядайте с нас на разходка в Италия. Днес ще ходим до Пиза на разходка, да видим кулата. Вчера вечерта ходихме до катедралата и до галерията в Милано. И утре ще видим. Ние пристигнахме вчера, обаче беше прекалено късно и аз имам един час закъснение на полета и затова прецених да започна влогът от днес. Това е гарата в Милано, от която можете да си закупите билети и направо да тръгнете на някъде. Много е красива и е удобна за снимки. А това са нашите снимки с наклонната кула. Това са влаковете, с които може да се предвижите между близки градчета. Те са на два етажа. Добро утро. При нас е 7:40. Отиваме, къде отиваме? До Лугано, Швейцария и после до Комо. До езерото Комо. Опа. Заповядайте с нас. Вече сме в Швейцария, а това е езерото Лугано до град Лугано, което ние също посетихме преди да посетим езерото в Комо. Открихме нещо много интересно. Това са кутийки за куфари с багаж. Слизаш на гарата от влака, оставяш си куфара в някоя от тях, отиваш, разхождаш се, прибираш се и си го взимаш, да не го носиш. А ето тук е... Как се казваш? Фуникуляре. Ето и малко кадри от фуникуляра, който ви показах преди малко. С него може да стигнете от центъра до гората на град Лугано. Същият има и в Комо. Разходихме се в Лугано и тъкмо пристигнахме в Комо. Сега ще се разходим и тук и ви снимам пак. Това са кампанарията и катедралата в град Комо. Рикота и шоколад. И тук си взехме малки италиански десертчета. Пристигнахме на гарата в Венеция. След малко ще ходим да се разхождаме. И мисля, че ще ходим до музея, до
граница на дължите и показвам. Знам, че точно до Венеция има два острова, обаче не им помня имената. Единият е от на стъклото, единият е островът на порцелана, двете неща, с които Венеция е известна. Обаче, доколкото разбрах, няма да имаме време да ги посетим и двата. И не знам дали изобщо ще имаме време да посетим поне един от тях. Слизане от гарата, виждате точно Гранд Канал. Ето това е градският транспорт в Венеция, с който можете да стигнете от гарата до площада Сан Марко. Вървим по главната улица на Венеция, която стига до площада. Това е, ето тук, дворецът на дължите, в който искахме да влезем, обаче опашката започва горе-долу от ето тук някъде и няма да имаме това време. Ако останем и го разгледаме, означава да не видим нищо останало. Това е площадът Сан Марко. Това е нашият обяд, лазаня, спагети, карбонара, скариди, не знам какви, пържени морски дарове и ризото фрути ди маре. Това е нашето пътуване с гондола и с малките канали на Венеция. За преживяването си заплатихме 80 евро за половин час, за един час, но мисля, че нощна тарифа е 100 евро. Возихме се на гондола и решихме да дойдем до остров Морано, който е островът на стъклото. Обаче фабриката е затворена и затова няма да можем да я разгледаме днес или следващия път, когато дойдем тогава. Обаче пък намерихме малка работилничка, в която работи една жена. Прави стъклените, не са точно фигурки, ами по-скоро като маниста. Малко ще видите. Безплатно гледаш, снимаш и можеш да влезеш в магазина да си закупиш бижута с въпросните маниста. Доста интересно. Сега ще се разходим още малко тук и ще се прибираме в Милано. Това беше нашето пътуване в Северна Италия. Надявам се да ви е харесало.